за топката. И отново ще се търси някой от високите хора в отбора на Лудогорец. Идан Нахмия също се е включил в това центриране и в крайна сметка другият централен защитник Диниш Алмейда открива резултата. Какво мога да направя? Това питаше в ситуацията Бертран Фурие и всъщност Виктор Очаи бе човека, който говореше с Янко Георгиев. Още веднъж гледаме. Ами Виктор Очаи си изпусна човека. Да започнем от това. Топката дори тупна пред гол линията на Янко Георгиев. Дали самия вратар на Септември остана много объркан от наличието на хора пред себе си. Твърде близо бе топката до вратаря. Някой ще каже, че и самия Янко Георгиев е трябвало да излезе тук. Лудогорец повежда на Септември с гол на един от най-обичайните заподозрени, когато нещата станат